Добре, за какво ще играш на Protection сега? Се бие половин година. Прочи, ще ме биеш бъде. И ти и лагваш, бац. Значи. Това е на 100% лайк съм. Не си, нали? Е, да. Това трябва, де са ли ти въобще? Браво, Ване! На 100% лакност ви, мале, колко ме свали! Два го отрепа. Чудесно! Невероятен, феноменален демидж. Прием. Айде, бой! А, то ти изчезна бъфа, дед ти дадох. Изчезна ли? Да. Да, ако ти изсек решилата, он изчезна. А, аз съм ти го крил на мене без дискан, цъкнал съм го след като почнал да дояла дева. Айде, бий го, Ване. Не забравяй Last Stand да пускаш, като станеш на малко. Толка, не ми избяга толкова далече. И ти не го словуваш. Топ, гавна ли ти с мен? Гледай, ти не мога да стигнеш през цялото време. Мираш. Топ от нам е, Ване. Аз мисля, че пътам ти отбор. Какъв беше проблема сега, че падна? Обясни им. Ай, защото е 4300 герца. Е, нищо. Типа си 7000 мода. Нали така? Да, да. Да, Иван. Обещаваш ли да го биеш това вадло? Е, не мога да го бия, не съм обещал нищо. Айде, фашваме се на бас. Ако го биеш... Ти ми сакаш. Ако го биеш, аз ще ти дадем 23 коинс. Ако ти паднеш, ти ще ми дадеш 23 коинс. Айде, не съм забрал. Е, не искаш ли да ти дадем коинс, айде. Дай ми сакър. Това е вече за чист. Айде, бой. Бой това вадал, флоу първо. Рент, Mortal Strike. Браво, Ване, браво, убиваш го, убиваш го. Вече е на 24% лайф или това си ти може би. Фер рефлекс. Чудесно, Ване. Ооо, спечелих. 23 коин спечелих току-що. Нали така, Ване? Не ми е пупнал, си удвал. Аре, втори рунд, ще го биеш ли? Ще го бия се. Още 23 коинс, ако загубиш, ми даваш. Ако ага. Сме наравно. Аре, би го то. Дай, Ванка, е виж на колко малко стана. Що така? Що не слагаш рент, бе, бац? Не мога те разберем, как пускаш овър пара? Е, това го слагам, рента. Ай, би го виж колко малко е. Фирни го да не мога каста. Той ми стърна. А, ле, 46 коинс, колко работи ще си накупим. Мерси, Ванка. А, е там има Frost Mage, Ванка, ела. Къде си? Идвам. Ето е Frost Mage, Коремар. Това е пак рамка. А? Ти си ли трампа в героите? Не. Кое е такова? Вика, не искам ли трампа в героите? Това значи да си размените акаунтите. Много е. Е, махнах ти всеки шилда без диска. Този заебал. Кога ти го махнах, защото то ми избърпа всички. Али би го, Ване. Да, да ти ще го си, аз си много мръсна. Дай, Ване! Давай! Знам, че можеш да го убиеш, ти имаш скил, айде! Супер рефлект! Няма супер рефлект! Що стоиш само замразен? Аре, отивай до него!
Много хубаво, кажа. Кирил, ще обратната посока. Ей го е, айде бой. Слон е готов да ти не бега. Кирил го слон, а? Ей, не го. Дай са един рент. Ама що стоиш пак на ледче? Издължи се, Ван. Слава работа. Кажи сега защо не го би. Ще ти помогна да биеш един дуел. Това сега като почне дуела, тогава ще го изпиеш. Чуваш ли ме? Да. Ма да не забравиш. Знам какво това. Знаеш ли? Да, махаме и всички слово. Правите имун, Ване, за 30 секунди. Топ, топ. А, тука, айде. Дай, Ванка. Той ще ми го вземе тази крипта. Спокойно. Аз ще го дадем на мен и ако ти го вземе и ще му изчезне. Давай. Колбата. Бой сега. Словни го. Ето го тук, бе. Словни го да не може да избега. Атка. Бий са. Бой. Бой. Пойдем. Махни му го това. Shattering Troll. Ето го. Бой! Не, виж колко остави. Браво, Ване! Виж колко си добър! Димейдж! Та, колба прави чудеса, а?